Спанак – най-ценното в нашата пролетна кухня. Най-ценното за нашето здраве. В комбинация с ароматен морков и кисело мляко имаме прекрасна супа. Пролетната супа на България. Сега ще видите как можете да си я приготвите. Първо, ще започна с задушаването на един морков. За да направя това, ще нарежа моркови на дребни парченца. Така усвояваме в по-добра степен маслоразтворимия витамин А. Спанакът е култура с доказани антиракови действия. Спанак може да се сготви по много начини, включително и като десерт. Въпреки че ние не правим такива рецепти, има ги по света. Но ние ще се съсредоточим върху най-добрите рецепти с спанак. С ориз, задушен, с яйца и други неща. Загрявам мазнина, слънчогледово олио или масло. Освен че става по-здравословна супата, с задушения морков имаме един прекрасен златист оранжев цвят. Знаете, спанака като се свари става тъмнозелен, не от най-красивите, но благодарение на мазнината на моркова ще стане по-добре. Да видим. А сега ще наситня и малко пресен лук. Няколко стръкчета ще са достатъчни. Слагам ги при моркова. Моркова го задушавам по този начин за минутка, не повече. А пък за лука почти няма нужда от дълго пържене, само да се обжари в олиото. И като направя това, нарязвам на дребно спанака. И към останалите съставки слагам спанака. Литър и половина гореща вода и лъжичка сол. Така оставям спанака да ври около 10 на минути. Аз спаначената изобщо пролетните чорби без застройка не ги признавам. Било пресечена, било с кисело мляко, с прясно мляко със сметана, става по-плътна и много по-вкусна. Но ако постите и искате да спазите традицията, правите всичко без да слагате яйцето и млякото. Това си го запазвате за след празниците. И така, едно яйце разбивам с няколко супени лъжици кисело мляко. И тук слагате струйка лимонов сок. Киселото мляко напоследък изобщо не е кисело, да не кажа, че буквално е сладко. Затова трябва да има малко киселинка, която да контрастира с иначе сладкия морков и сладкия спанак. Една лъжичка лимонов сок, от шишенце, от пресен плод, каквото имате. А сега към овекналия спанак трябва да сложа фиде. Ориз, каквото прецените. Киноа, ако искате да бъдете по-модерни. Това го правим накрая. Фидето се вари няколко минути. Ей така, 50 на грама. Аз обичам повече фиде да има. И какъв да бъде аромат? Само един спанак и морков за мен не е достатъчно. Аз обожавам девесил във всяка една пролетна, във всяка една зелена чорба. С нетърпение чакам да поникнат повече стръкчета девесил. Един от любимите ми моменти, когато в моята кухня ухае на пресен лющян, както казва добруджанеца. И така, това прекрасно растение сега ще подправи по един вълшебен начин супата, за да ни даде 9 сили. След няколко минути остава само от горещия бульон да гребна, за да сложа при застройката. Фидето ще уври, както казах за кратко. И това е всичко. Само ще опитам, преди да премина към застройването. Най-вероятно ще трябва сол, предполагам. Да. Тази сол не е като онази. Соли по-малко. Вредно е с много сол да се готви, но пък съвсем без не ми е вкусно. Значи малко солчица и може щипка пипер, като че ли, но накрая, като подправя всичко. Нашата порция здраве е почти готова. Ето как изглежда. Когато правите застройка, правилото е колкото се може повече бульон да сложите при яйцето, като бъркате непрекъснато. Имаме няколко вида застройки. Варена, пресечена, тази е обикновена. Сега всъщност се замислих, че точно тази няма име. Но целта е тази.
да си изравни температурата на яйцето с тази на бульона в тенджерата. И започвате да сипвате и да попаднат зеленчуци, не е проблем. Важното е на тънка струйка, пак казвам, за да не пресечем яйцето. Дори целият бульон да сипете, не е проблем. Важното е да затоплите много хубаво сместа. Със сигурност, като докоснете купата, в която правите застройката, ще усетите колко е гореща. Махам тенджерата от котлона, защото ако се вари, ще ни се пресече застройката. Ей така. Даже по технология на кулинарното изкуство, застройката се слага 3-4 минути след като тенджерата е оттеглена от котлона. И това има причина да е така. Защо? Модерните тенджери са с дебелостенни основи и по-дълго поддържат температурата висока. Следователно, супата е много гореща и риска да се пресече застройката е реален. Но така ли, че аз си познавам моята тенджера, сега съм спокоен, че вече няма да ми се пресече застройката. Ей така разбърквам и по същия метод. На тънка струйка сипвам и разбърквам. Сами виждате как изглежда нашата прекрасна пролетна супа от спанак. И си мисля още нещо. Със сирене или с кашкавал? Естествено, че със сирене. Това е от столетия, ако не и от хилядолетия, комбинацията за спанак, сирене и яйца. Но и така, мисля, че супата е повече от прекрасна, свежа и чудесна. Чудна, чудна. Още малко лимон ще трябва. Ще си добавя. По-лесно е да добавиш, отколкото да отнемеш. Радвам се, че споделих още една пролетна рецепта от нашата хилядолетна българска традиция. Желая ви всичко добро и успех в кухнята! Чао!